Двобоят започна с ранен гол за гостите, като още в 38-та секунда се разписа Ламже Чехуди. Последваха пропуски за домакините, за да се стигне до края на полувремето, когато Локомотив отбеляза второ попадение чрез Йордан Тодоров. Гостите продължиха да играят на контратака и се възползваха от нови две индивидуални грешки, за да отбележат две нови попадения. 0-3 направи Емил Гъргоров в 51-та минута. Само минута по-късно Романов открадна топката от Зехиров и остана сам срещу Макенджиев не сгреши. Почетното попадение за Берой реализира Салим Керкар в 53-та минута. По най-лошия начин за нас се разви матч. Още в първата минута гол, след грешка, нали, когато отбора е на движение напред. Според мен имахме две или три възможности да се върнем в матча. За съжаление не успяхме да ги вкараме. Създадохме ги наистина, но не успяхме да ги вкараме. И точно толкова неудобен момент да получим втори гол, край на полувремето. Аз, колкото и смешно да звучи пред вас, ще кажа едно мнение мое. Утре ще го кажа на момчето. Аз мисля, че до края видях желание за гол. Не казвам да изравним резултата, но поне се борехме до края. Смятам, че изиграх нашия отбор един прекрасен матч. Победихме един много корав противник и сме много щастливи от тази победа. Тактическо отношение надиграхме, мисля, че на 100% отбора на Берое. Ключов момент беше спасяването на Божидар Митев при 1-0, според мен. И това вече обърна нещата в наша полза. Втория гол вече приключи срещата за мен, аз така смятам. Следващия кръг на 11 април, събота, Берое гостува на Литекс Ловеч от 20 часа.